Ще гласувате ли на изборите за Европарламент? Оставайки по-малко от месец до вота, кампаниите вече започнаха, а електората на Стария континент изглежда загрижен и умислен. Битката за най-добрите работни места в Брюксел навлиза в заключителната си фаза. Основните партии ще спорят върху реформите в данъчната система и харчовете, но в много страни тези избори изглеждат като референдум за бъдещето на европейския проект. Много от бъдещите гласоподаватели ще имат уникалната възможност да подкрепят любимата си партия и да определят кой ще взима важните решения за съдбата и развитието на целия континент. По-интересно обаче е явяването на националистическите партии на тези избори, които спукаха тъпанчетата на нациите си по време на предизборната си платформа. Как Евросъюза не работи, как свободното движение на хора пречи на заетостта и социалното подпомагане в страните им, как Брюксел има прекалено много власт над решенията на местните правителства. В общи линии, ако Кейт Мидълтън напълне, затова ще е виновен Брюксел. Ако швейцарските крави спрат да дават мляко, затова пак ще е виновен Брюксел, макар и Швейцария да не е в Евросъюза. Защо точно тези партии тогава харчат скромните си бюджети и участват на тези избори, остава загадка. Каква е идеята за това? Да напълниш Европарламента с еврокритици, които може би дори няма да се разберат помежду си, а от тях се очаква да мислят за благото и по-близките връзки на целия континент. Единият вариант е тези партии да са финансирани от едно и също място или от някой, който не иска съществуването на Евросъюза и вкарвайки неверници да се опита да го саботира отвътре. Другия вариант е всички тези изказвания против общите практики и уеднаквеното законодателство да са чиста стратегия на този вид партии, които казват на поддръжниците си това, което искат да чуят, намират лесно и евтино решение на всички проблеми – Брюксел. И в общи линии са просто една допълнителна шарка в пъстрия политически спектър. Нещо като нужния контраст в картината. Те обаче започват леко да губят позиции. В Италия, например, новият министър-председател Матео Ренци се радва на политически успехи, отнемайки част от избирателите на движението 5 звезди на БП Грило. В Гърция новата проевропейска партия диша във врата на лявата радикална партия Сириза. В Холандия Геерт Вилдерс отбеляза също лоши местни избори, а в Великобритания партията на иначе неповторимия Найджел Фараж е под тежка проверка как точно харчи европейските си средства. В Испания и Португалия, две от страните, които понесоха много тежко кризата, няма евроскептични партии. Дори лидерът на опозицията в Испания Алфредо Перес заяви, че страната му няма да изпрати нито един евроскептик в Брюксел. Дори националистическите крайни партии да се представят добре и да вземат, да речем, 30% от местата, все още би имало търкания в намирането на обединение в Европарламента. А повечето основни партии ще гледат да сформират сътрудничество за общата си цел, да продължат с интеграцията на европейските страни и да увеличат влиянието на Брюксел. Дори да не става с изключително бързи темпове, влиянието на Европейския парламент се увеличава. И днес то е една много по-важна институция от преди. Вече взима решения и предприема стъпки към банков съюз, гласувайки за по-голяма прозрачност на лобистите и създавайки нови фондове. Много невероятно звучи крайните партии да успеят да блокират тези решения или пък да попречат по някакъв начин на работата на комитетите. Самите те не могат да се разберат и много лесно обществото ги определя като екстремисти и популисти. Но евроизборите имат значение не само заради засилващото се влияние на Брюксел. Вотът на 25 май ще зададе много по-дълбоки въпроси за здравето на демокрацията, както и ще даде ясна оценка на елита в Европа. Дали електоратът смята партиите за едни от тях или просто за сборище от костюмирани пауни, които следват личните си политически амбиции. Изтъркал ли се моделът на управление на масите? На мода ли е все още многопартийната система? И ако да, какъв трябва да е модела на властта в обозримото бъдеще?